Здравейте! Днес сме с Камелия и си говорим за най-популярните козметични процедури през есенно-зимния период. Ками, ти си медицински козметик с вече над 15 години опит. Разкажи ни, кои са процедурите, за които твоите пациенти най-често те питат? През този сезон кожата след лятото става суха, чувствителна. Какво препоръчваш за нейното възобновяване и хидратация? През зимния сезон започват любимите ни процедури, а именно за суха и дехидратирана кожа препоръчваме мезотерапия, за да може да хидратираме в дълбочина на кожата, възвърнем влагата. Като също любимите процедури на нашите клиенти са пилинги и микрониделинги. Там вече говорим за повече обновяване и регенериране на кожата. Да. Хората като мен с чувствителна кожа, какво могат да правят? Кои за тях са подходящите процедури в този сезон? Чувствителната кожа е по-деликатна, затова изисква по-специални грижи, а именно тук дълбоките пилинги и киселини ги заменяме с ензимни пилинги, хидратиращи, подхранващи терапии, които да задържат влагата в кожата, същевременно да предпазват от сухота и лющене, и LED светлините са доста подходящи при чувствителните кожи. И също така лимфен дренаж, който при нас извършва с медицински апарат Econ. Чудесно! Толкова много процедури. Как пациентите се ориентират в този океан от избор? По-скоро ние ги ориентираме според моментното състояние на кожата. Добре, есента разбрах, значи след лятото хидратация, леко освежаване, подхранване. Добре, през зимата, когато вече навън температурите са много ниски, какво е подходящо да правим в този случай? Там може да включим вече по-агресивните процедури, по-дълбоките пилинги, микрониделинга също се включва с по-дълбоките параметри, за да може да обновяваме кожата. Добре. Много често аз съм се замислила как избирам коя процедура да правя в клиника, каква е домашна грижа, как ги съчетаваме изобщо двете неща, за да сме на правилния път към грижата за кожата? Тук по-скоро ние съветваме клиентите да се слушат в нашите съвети, т.е. по наша преценка изготвяме индивидуални протоколи, за да видим какви са нуждите на клиента и в моментното състояние решаваме в каква последователност да започнем от процедури. Има ли такива пък процедури, които изобщо не са подходящи за студеното време, студените месеци? Чак да има такива процедури, които не са подходящи, не. Просто трябва да са съобразени с момента, в който се правят. Да кажем, примерно, ако правим силно затоплящи процедури, трябва да се изчака малко време, за да не се излезне на минусовите температури, да няма рязка граница в температурните промени. Но чак такива процедури, които да са противопоказни в зимните сезони, няма. Разбирам. Добре, ако трябва да планираме нашата грижа правилно, как трябва да го направим? Веднъж седмично, веднъж месечно, всеки ден? Какво препоръчваш ти, Ками, на твоите пациенти? В професионална обстановка, т.е. при нас, вече се изготвят индивидуални протоколи. Има процедури, които се правят всяка седмица, според възможността на клиента. Има такива, които са на 2 седмици. Има такива, които са и веднъж в месеца. Тук пак ние правим диалог с пациента, да видим той кога има възможност да ни посещава. Благодаря ти. Ако вие имате процедури, които предпочитате за есенно-зимния период, ще се радваме да ни го напишете в коментарите отдолу. Ками, кои продукти за домашна грижа са наистина задължителни през есенно-зимния период? Това, което аз препоръчвам на всички наши пациенти, е да вкарат в рутината си ретинол и производните му. Ками, кажи ми, когато направим един курс от 6 процедури, да кажем мезотерапия, на какъв интервал е добре да правим поддържащи процедури, за да запазим постигнатия ефект през зимата? Тук пак е индивидуално според типа на кожата, но да кажем веднъж месечно е добре да се правят поддържащи терапии. За пилингите? По същия начин ли?
За пилингите зависи какъв процент е киселината. Тук пак може да варира. Може да се направи пауза от няколко месеца и след това отново да направим курс от пилинги. Може да се прави с по-малки концентрации всеки месец като поддържаща или през месец дори. За чувствителна кожа, която се лющи, особено при студ и вятър през зимата, какво би препоръчала? Тук може да заложим на хидратиращите и подхранващите терапии. Хем са приятни, хем са полезни. Благодаря ти. Звучи ми като да се възползвам. Ще ми споделиш ли някои твои трикчета? Какво правиш преди да излезеш, когато навън е студено, ветровито, за да запазиш блясъка на своята кожа? Разбира се, за блясъка, това, което аз препоръчвам на всички мои пациенти е да вкарат в латината си ретинол, тъй като този glow ефект, който той предава на кожата е несравним. Също така, преди излизане могат да използват пачове, шит маски, така популярните, които да освежат и така временно да хидратират кожата. Благодаря ти, Ками, за страхотните съвети. Пазарът е пълен с процедури от всякакъв характер, продукти. Толкова много има, че човек е трудно да избере кое е правилно за него. Какво би посъветвала? Всяка кожа е индивидуална. Затова в нашата клиника създадохме старт пакет, който включва апаратен анализ на 6 нива на кожата, след който ние правим индивидуални протоколи за нашите пациенти, за процедури, които изпълняваме в клиниката и също така препоръчваме домашна грижа според типа кожа. Това звучи доста обещаващо и някак си успокояващо, че не сме сами в грижата за кожата си. Не забравяйте, грижата за кожата са малки стъпки всеки ден. Не е нужно да е нещо много сложно, а просто с постоянство да се грижим по най-добрия начин за себе си. Тя ще ни се отблагодари. Абонирайте се за нашия канал, за да получавате първи съвети за здрава и красива кожа. До скоро! До скоро!